Вълнистите папагалчета са сред най-популярните домашни любимци. Те са умни, социални и могат да бъдат чудесни приятели, ако получават правилните грижи. Храненето им не трябва да се състои само от семена. Менюто им е добре да включва и пресни зеленчуци, подходящи плодове и качествени гранули, които осигуряват необходимите хранителни вещества. Клетката трябва да е достатъчно просторна с различни кацалки и играчки, които стимулират движението и предотвратяват скуката. Добре е папагалчетата да имат възможност и за безопасен полет извън клетката всеки ден. Обърнете внимание, ако забележите отпадналост, намален апетит, разрошени пера, затруднено дишане или промени в изпражненията. Птиците често прикриват заболяванията си, затова дори леките симптоми не бива да се подценяват. Редовните профилактични прегледи при ветеринарен лекар помагат здравословните проблеми да бъдат открити на време и увеличават шансовете за дълъг и пълноценен живот. Ако имате въпрос или забележите промяна в поведението на вашето вълнисто папагалче, обърнете се към екипа на Обединена ветеринарна клиника. Ние сме тук, за да се погрижим за здравето на вашия пернат приятел.